Трифон. Представя себе си като Чичо Трифон. Пенсиониран военен, който като много други в България продължава да работи. Ежедневието му е типично за обикновения човек. На работа, вкъщи, домашни задължения, бързо излитащи уикенди, последвани от стресови понеделници. И макар режимът му да изглежда строг като професията му, един друг Чичо Трифон опитва да пробие военния още от детство. На село, още като бях ученик, и започнахме да моделираме детски играчки, например една кукла, и аз направих главата и накрая, когато мина учителя, каза: ма то в тебе има някакъв талант, гледай как хубаво си направил лицето, как хубаво си изразително. И аз от тогава се запалих и започнах да моделирам, да постоянно имах нощчета в ръцете си и започнах да дялкам, и така станах в 7-ми клас и разбрах, че има в Котел училище. И пожелах пред родителите ми да уча дърворезбарство, и моите родители казаха: не, как дърводелец, ще бъдеш дърводелец, не. Така детската мечта на Чичо Трифон се отлага. Родителите му го записват в техникум. Там го очаква още една спънка пред таланта. Нарязва ръката си жестоко и къса нерв над лакътя. Следват 11 шева и сериозна травма на лявата ръка, което я обездвижва почти напълно. Въпреки това обаче, сърцето не спира да води Чичо Трифон към дърворезбата. Той намира вдъхновение във всеки удобен случай, дори по-късно, когато поема по пътя на военната служба. Станах с ръката. Ето каква е голяма разлика, ама с тая ръка това не го усещам. Ако трябва да взема това дърво, не мога така с пръстите, ето сега го взимам. А иначе тази ми е здрава ръка. Като лейтенант, до старши лейтенант, 10 години като служих на границата, вечер при минус 20 градуса ние на палатки, те играят на карти, на шах, и командира: ти ще стоиш до печката, и там си дялка, и слагай дърва в печката. И аз си подбирах дървета за тези, някои от тези дървожби, тогава съм ги правил. И той като падне на карти вече и трябва да си лягам, и той: а ти само дялки, си хвърли в огъня. И аз на другия ден пак започвам да дялкам. И аз си дялкам. И се радвах, когато има матч, и всички смятаха, че аз се радвам, че ще има матч. Аз слизам долу в мазето, имам спокойствие, си дялкам, никой не ме безпокои. Вечер, като се прибера, да си подялкам до 9, 10 часа, до 12 часа, до 1 съм дялкал през нощта. През годините Трифон е получавал безброй комплименти и признания за създаденото от него. Но никога не е мислил да го продава. Голяма част от творбите си е подарил. Най-сантименталната за него е свързана с сина му. Сина беше на една годинка и ми го оставиха да го гледам в Родозем до река Арда. И беше голямо наводнение. И аз погледнах там до едно водопада, дето е големия. Това дърво се въртя може би 2 седмици. И не го отнася реката, това дърво. И аз слезах да взема дървото и казвам: това му се живее на това дърво. И от него издялках това нещо, но когато слезах до реката, аз оставих си нагоре, той падна и се удари на буркюра, си удари главата, и тогава го водих в болница. И това, колкото пъти го виждам, той е свещник, толкова пъти се сещам какъв ужас изпитах. Трифон е създал десетки икони, фигури на животни, красиви силуети на жени, както и домакински съдове, произведения на изкуството. 96-та година на къмпинг Враня, там живеехме дружба 2-5 час, падна гръм и върху една върба, която беше изгнила, остаряла върба, и цяла нощ горя тая върба, и на сутрита остана ето това парче и другото. И на мен това ми заприлича на харлупа, почистих го, и понеже наближаваше коледни празници и от картичките, които се изпращат, видях Рождество Христово, и това е от питомен орех. Издялках Рождество Христово по пътя към Голгота и разпятието, и стана ето тази красива композиция. Често ми се смеят, че аз като вървам из гората и те казват: каква природа. И аз казвам: от всяко дърво си го представям във вид на талпи и във вид на какво може да стане.
Това е основното, което ме движи. Няма невъзможни неща, които човек да не има нежелание за работа и няма достатъчно упоритост. Иначе няма начин да не станеш. Том го е правил човек, не може друг да не го направи. Няма невъзможни неща. Как се съвместяват в теб творчеството с военната служба и така дисциплината, която и реда, които те носят със себе си? Служата е голямо натоварване и психическо, и физическо, но като се прибереш вкъщи, с това се успокоявам и ми е приятно. Събота, неделя, свободното време, когато не съм в службата, това ми е най-приятното нещо, което искам да върша, да дялка. Чичо Трифон не се оплаква, че животът му е труден, защото е зает да твори с малкото си нощче и да създава света си онази хармония, към която всички се стремим. Прекрасно. Както каза, какъв благ човек. Какъв благ човек. Може би това докосване до изкуството, до дървото, и бягство, до проблемите, да. И то в един красив свят. Да. Чудесно е. Различен от това на военните. Бъдете с нас и утре, бъдете в нашия красив свят утре. С много усмивки ви чакаме в 9:30 на кафе.